Здравейте, уважаеми сънародници! Днес, т.е. тази вечер, от 6 до сега, до преди 5-6 минутки, българите в чужбина, един техен прекрасен канал, с умни, интелигентни, борбени хора, взеха интервю и ме разпитаха за много и най-различни неща. Дал съм подробни отговори на всичко, което питат. Надявам се да ви бъде полезно, да си отворите очите, да настъпи критичната маса от вече пробудени, за да можем да се спасим и освободим прекрасната родина, за да върнем всички ресурси на вас и децата ви, истинските господари и собственици на тая земя. Дали политиците ще харесат видеото, дали ще им харесат отговорите или не, це е техен проблем. На мен не ми показа нищо. Просто те трябва да помнят само едно, че на тази свещена земя е раждала мъже. Истински мъже, които не се страхуват от смъртта, включително, както на времето, когато кара курсовете за ускорено усъвършенстване на командните кадри, ни учиха, че истинският войн трябва да обича смъртта. Да обича, да не се плаши от нея. Дори когато му режат главата, той трябва да се смее в очите на насилниците си, за да не им доставя по никакъв начин удоволствие. Това е истината, уважаеми мои. Гледайте видеото, аз допълнително ще ви пусна линк, ще видя къде ще го качат, ще ви пусна линк, да може да го гледате, да се отговорите на доста въпроси. Ако имате други, изпращайте им ги, задавайте им ги и в следващите интервюта ще им отговорим на тях. Няма да оставим нито един човечец, който искрено копне за своята велика могъща родина и да бъде върнат този строй, при който не комунизма, строй, при който цялата власт е в ръцете на народа и той твори и съсетава, при който е защитен всеки един български граждан, независимо къде се намира по света, при който вие не сте роби, а творци и създатели. Пишете, ще отговорим на всеки един ваш въпрос. Това е по отношение на нещата. Иначе обстановката в България става тревожна. Гледайте край Бургас военни камиони. Тоест, осигуряваме в момента, подготвяме логистиката за настъпателната операция на наркомана Зеленски, който пак щял да нападне някаква област, която не участва даже в войната на територията на Русия. Този път го очаква по всяка вероятно смазващ ответен удар. Иран, виждате, се съпротивлява достойно. Ако това, което се случва там, продължаващи 15 дни, аз съм сигурен, че Израел се изчерпи и САЩ ракетите, с които бомбардират непрекъснато Иран. Там са загинали 12 000 човека. Загинаха само в едно училище, ударено американска ракета Томахолк, са загинали 168 деца. Момиченца от 9 до 12 години. Момиченца, малки дечица. Това можеше да бъде вашата дъщеря. Вашата дъщеря, вашата сестричка. 12 000, сред които също има деца, жени, възрастни хора. Цивилни са убити в Иран. Това е цената, която Иран в момента плаща за свободата си. Това е цената, която и ние ще трябва да платим, ако решим, че не искаме повече да бъдем роби. Че искаме да живеем като достойни, свободни, суверенни, живи божествени същества, а не като сламени хора, членове на партии, които отиват да гласуват, за да може, когато гласувате, ви вършите нещо много просто. Вие си мислите, че гласувате за някого. Първо гласувате на всички, които гласувате за разни партии, които не влизат в парламента, включително гласовете на тези, които гласуват не подкрепям никого. Всичките гласове отиват за първите две партии, т.е. за Борисов и Пеевски. Това правите. И отивате, когато се подписвате там в избирателните списъци,
Вие всъщност доброволно, без някой да ви принуждава с автомат и прочее, се отказвате от правата и свободата си и ги предоставяте на съответния партиен велмож. Вие предавате своя суверенитет, права и свобода на съответния партиен велмож, поради което губите правото да протестирате срещу политиката, която водят. Някои ви лъжат с цел да гласувате тях. Те да седят в парламента. Видяхте, че превърнаха го в постоянно действащ такъв, само и само да не остане и ден, в който да не лапат тлъсти субсидии и огромни заплати, да гласувате за тях, за да могат те да ги вземат, докато ви тероризират, плащате данъци, слугувате, унижават ви, в всякакви държавни институции се гаврят с вас, защото в момента държавата е разрушена. Тя е поробена от банда дебили, криминални престъпници, политически курви и проститутки. Тя е поробена, тя е окупирана от тях. Време е да се върнем обратно свободата, достоинството и да възкресим ускорено България, превръщайки я в една уникална, свободна, могъща, високотехнологична държава, лидер на високите технологии в цяла Европа. Имаме изключително умен народ, изключително стойностни граждани, без значение, мюсюлмани, християни, всички вярващи, невярващи, атеисти, адвентисти, евангелисти, всички, огромната част на народа е прекрасна и уникална. И е време да върнем властта на вас, на българските граждани. И вие да я поемете в ръцете си. За да възкресите вашите села, градове, детски градини, училища, ветеринарни служби, здравни служби, истинско земеделие, натурално, само с български сортове, семена и зеленчуци и плодове и с български породи животни, които са най-пригодени за нашия климат. Изгледайте тяхното видео, продължи, предполагам, на час и ще отговорите на много въпроси, какво аз мисля и защо нямам намерение да гласувам за нито една партия. И вие направите също, защото когато гласуваме, ние ставаме съучастници или на техните престъпления, или когато гласуваме за малките партии, на тяхното безсилие и позор да променят по някакъв начин нещата в полза на българския народ и държава. Лека вечер на всички. Господ Бог да благослови всички вас. Стойностните, свестните, обикновените хора в България. И нашата любима и скоро могъща, високотехнологична и суверенна родина, която всички ни обединени заедно можем да превърнем в една цветуща райска градина. Лека вечер, Господ Бог да ви пази и ви закриля.